Добро утро, прекрасни хора! Антистрес доза утрин. Добро утро, прекрасни хора! Чеквя ви с една антистрес утринна доза кафенце, като ви взимам в мен в моята градинка. Вижте, лавандулата вече е готова, а тази е изцяло зелена. Не знам, може би сте повече на слънце, иначе са една до друга. Ето го моето баркътче за вечерния релакс с гледка към градината. Чувате ли природата около мен? Зелено, уханно, тихо, птичките пеят. Ние дишаме от аромата на лавандула, при мен е премесен с рози, благодарение на тази умопомрачителна арка. Тази бялата роза е просто божествена. И всъщност какво е антистрес? Ами точно това е антистрес. Тук моето кафенци, утринно занимание. Вижте как си заспиват. Просто заспиват една истинска наслада за душата и сетивата. Да избягаш от София, да избягаш от Пловдив, да избягаш от големия град, да се качиш на една кола с приятели и да пристигнеш в нищото, буквално в едно лавандулово поле, където да имаш възможността да се предизвикаш, да надградиш, да опиташ да създадеш, да вплетеш своите мечти и намерения в чашка за любимата ти напитка, още за винце, за кафенце. Тук видях едно кътче, чакайте и него да ви го покажа. Да си направиш уникални снимки, да споделиш време с любимите си хора и да си тръгнеш, за да обиколиш още малко региона. Имаме доста предложения при нас. Ами това за мен е безценно, мен ме изпълва, за мен това е уникална възможност. Мисля, че до сега не е правено такова в България. Силно се вълнувам, че аз организирам първите арома и арт работилници, които някога са правени, и съм безкрайно благодарна на собствениците на Лаванда Ролара де Хисар. Ще се проведат на 30 км от Пловдив и 150 км от София. Виждате ли сега къде съм застанала? Какво ми привлече погледа? Ето тази симбиоза между бялата роза, лавандулата и листопада на бялата роза. Този кът е просто феноменален и въпреки, че рисувам природа, просто не знам как бих могла да го събера в едно. Затова ви черпя с него. Ако проявявате интерес, ако мястото, където се намирам, успявате да усетите атмосферата, защото аз каквото и да ви кажа, няма да мога да го пресъздам като усещане, като вдишване, като аромат, като разпускане, като презареждане, като настройка за денят ми. Ако успявате да усетите за какво говоря и се интересувате, оставете ми едно емотиконче, каквото ви е на сърце, дали плюсче, дали лилаво сърчете или въобще каквото желаете. И аз ще ви изпратя линк, където можете просто да видите повече информация за това, което съм ви намислила и съм си намислила, защото то ще вземем подарък за всеки, който участва и с който заедно се преживеем моментът на цъфтежът на лавандулата само в периода от 10 юни до 6 юли 2025. Прошепствата не са в приказките, а в нас самите. Прекрасен ден!